Ангел Трас е човек на пътя от онези, които не могат да стоят на едно място. Животът му минава зад волана на неговия верен бус. Мерцедес, който не е просто превозно средство, а истински дом на колела. Всеки ден започва рано, още преди изгрев, когато студеният въздух на България го посреща. Двигателят на буса тихо загрява за дългото пътуване напред. Той тръгва от България с ясна мисия да стигне до Англия, минавайки през Чехия и Германия. Пътя дълъг, но за Ангел това е рутина. Магистралите се сменят една след друга, границите се пресичат, а километри остават зад гърба му като спомени. В Чехия прави кратка почивка, кафе, цигара и бърз разговор с други шофьори като него. Всичките са хора на пътя, свързани от една и съща съдба. След това идва Германия, държавата на безкрайните автобани. Там Ангел усеща свободата на скоростта, но и отговорността, която носи бусът му. Мерцедес върви стабилно, сякаш знае пътя наизуст. Вътре звучи музика, която му дава сила, а мислите му често се връщат към България, към близките, към приятелите, към родния град. Когато стигне до Англия, умората вече е сериозна.